Ние добавихме над 50-60 бюлетини, за да манипулираме изборите. След като пуснах първото си видео, заплахи имаше от Светла Янчева, чрез сестра ми, че ще ме убият, че ще ме запалят, че и полицията няма да ме отърве. Казаха ми: ти къде тръгваш срещу Пеевски, ти знаеш какво ще се случи, нямаш никакъв шанс. Здравейте на всички зрители, намираме се с Иван Станков, който стана известен в TikTok със своето разкритие за случката на 29 октомври 2023 година. Ние добавихме над 50-60 бюлетини в урната, за да манипулираме изборите в полза на Исмаил Ибрям и Светла Янчева. По време на общинските избори в село Цани Гинчево, което е община Никола Козлево, област Шумен. Това, което се е случило, е, че той е бил представител на коалиция под формата на застъпник и наблюдател в секцията в Цани Гинчево на страната на коалицията на Исмаил Ибрям, който е текущия общински кмет на община Никола Козлево. Правя бързо обобщение на неговото клипче, че е станала изборна измама вътре в секцията, когато тази част от членовете на комисията, които са били пък от опозиционната част на самите избори, са отишли на кафе и да пушат по една цигара и това, което се е случило... И да обядват. Това, което се е случило, той е станал свидетел на това как са извадени бюлетини и са попълнени от името на председателката Иванка Димитрова Иванова имена в изборните списъци с предварителен списък, които са били изкарани от брати, който в този момент, Иван Иванов, е текущия кмет на село Цани Гинчево, или злоупотреба с лични данни от системата на ГРАО. Предварителен списък се записва в изборния списък по време на изборния ден и се попълват бюлетините от Маргарита Саркизова, която всъщност попълва бюлетините, а пък председателката на самия СИК попълва изборния списък с личните данни. Какво се случва обаче, за да се случи скандала? Премълчавам си, имаше след това от Реджеп Ешреф, по-точно, бяха сезирали прокуратурата за това, че ние нарушихме изборния кодекс и те следваше да не разпитат. Разпитаха аз си премълчах, като казах, че не съм бил там, защото не исках да ме дърпат по дела, не исках въобще да се занимавам с тези работи. Когато се случва цялото събитие, свършва обедната почивка и се връщат другите членове на комисията. На комисията, да. Обаче никой не знае, че е станала измама и случва се така една жена, която живее в чужбина, ти каза, Нина Веселинова, която работи, отива да гласува. Да. И заместник председателката Красимира Георгиева, която е участвала в интервю на Шуменската телевизия, забелязва, че същата Нина Веселинова вече е гласувала. Ами вика: аз идвам да гласувам. Викам: ама ти си гласувала. Тя вика: не съм гласувала. Обаче срещу името й има ЕГН и подпис. Или тя е подписана и е попълнена в изборните списъци, а самата жена за първ път влиза. Да, и се оказва, че вече е гласувала. И става злоупотребата. И в този момент се дига скандал, звъни се на ОИК, което е Общинската избирателна комисия, идват съответно да направят проверка и правят протокол, в който, според председателката Иванка Димитрова Иванова, тя си признава, че 7 гласа са изманипулирани. А Иванка Димитрова е признала, че е дописала имената на хора, които не са били в селото в този ден. А по твое наблюдение са били над 50-60. След като РИК дойде, след това пак имаше едно добавяне на 20 гласа. Как са ме видяли, че съм добавила? То си има съд да го докажеш, има си прокуратура, тъй че... Но аз в този момент наистина не бях там, бях навън и се почувах, но не го казвам, защото не мога да го докажа. Да. Но понеже бяхме от един отбор, и те ми разказаха, че втори път пак са добавили. Обаче същата тази Иванка Димитрова Иванова, председателката на комисията, тя си признава само за 7 гласа и в последствие, когато опозицията, които са били конкурентите на текущия кмет, са подали в прокуратурата съответния сигнал, глобата, която е била дадена на Иванка Димитрова Иванова, е била на стойност 1000 лева, с самопризнание едва за 7 гласа. Припомняме на всички хора, които не знаят, но има 14 избирателни секции в община Никола Козлево и ако имаме в една секция манипулация с 50 до 60 гласа, умножете го по 14 секции, ако е имало същата такава договорка между тях, да видите за каква голяма разлика става на въпрос. Впоследствие, понеже ти ми каза по-рано в предварителния разговор, че е имало обещание, ако ти участваш, ако си мълчиш, ако си мълча и не бутам, ще получа земеделски земи,
да обработвам, ще получа работа. Нали, така и нищо не получих. Започнаха репресии срещу мен, като да ми спрат социални придобивки, които имам право, като под формата на ваучер за дърва, някакви пари от 500-600 лева. С скандали успях да си ги взема. Ето, даже бавят на майка ми заплата, която работи към временна заетост към село Никола Козлево, на сестра ми също, а в момента даже и болничния, който тя си взе, понеже лежа в болница, не се изплаща, бави се. След като пуснах първото си видео, заплахи имаше от Светла Янчева, не преки, чрез сестра ми, че ще ме убият, че ще ме запалят, че и полицията няма да ме отърве, както и дъщерята на Светла Янчева също ме заплашваше. А също тази дъщеря на Светла Янчева ти каза, че по време на избори даже не е била в България, но е гласувала. Тя вика, не съм гласувала. Обаче срещу името й има егене и подпис. Пак с тези добавени имена от ГРАО. Иван Иванов. Той е дал данните. Да, той беше кмет тогава, имаше достъп до база данни ГРАО, изкарва ги тези данни и те после ги попълваха и ги такоха и това става пред очите ми. Аз бях там, казаха ми стой до вратата, гледай някой да ни дойде и така стана и те почнаха да вкарват бюлетини и до там. Ти си признаваш, че отишъл си като наблюдател. Дали са ти някакви пари, които са предлагали за деня като един вид възнаграждение. Да, 50 лева. Виждаш го това нещо, обаче след това те нито си спазват каквито е било обещанията. И започват репресии срещу теб. Точно така. Ти каза, че си пуснал жалба към полицията. Какво последва тогава? Ами аз пуснах жалба срещу Светла Янчева, защото нали, тя ме заплаша. Сегашния кмет на нашето село. Жалбата е обща, защото имаш и телефонен тормоз прямо сестра ми. Брат ти вика, те ще стане с него, ще го пребим, ще го убием, ще дойдат хора от село Вълнари, приближени на общинския кмет. Да. Исмаил Ибрям. А за това, че първия път ме разпитаха за първото ми видео, не смятам, че са ми дали и не смятам, че са го внесли до момента, не смятам, че са го внесли в прокуратурата. Но се надявам нали, да стане. Мен ме грезе съвестта, защото наистина тези хора щяха да спечелят изборите. И това било практика в нашото село винаги, но това са правило в края на изборния ден. Половин час преди да приключи изборния ден, хората, които не са в нашото село, взимат им са личните данни и се вкарват в списъка за гласуване и седно са гласували. Да. Които са били в чужбина, може и на починали хора. С предния кандидат, който е Ешереф Реджеп, беше общински кмет, в продължение на 2 мандата. Може би към средата на мандата си, на втория, ми изпрати полиция вкъщи с фалшив сигнал до прокуратурата, че при мен има злато, наркотици, оръжие и така нататък. Просто за да ме унижат. Година и половина се опитах тогава по негово време да сезирам прокуратурата. Ходих няколко пъти, може би пуснах 5-6 жалби от името на баща ми, защото той е собственик на къщата. Прокуратурата нищо не направи и затова се взех ръце да правя такива видеа, да може да сезирам прокуратурата. Дори Върховна касационна не ми помогна предния път. Казаха ми, ти къде тръгваш срещу Пеевски, ти знаеш какво ще се случи, нямаш никакъв шанс. Самата Светла Янчева каза, че Пеевски седи зад гърба и аз нямам никакъв шанс срещу тях. Той текущата кметица на Цани Гинчево, селото. Това видео го направихме, за да може повече хора, които са репресирани в България, независимо кое е населеното място, село ли е, градче ли е, голям областен град ли е, имате трибуна, пред която да се изправите. В момента европейските институции вече открехват врата към тези корупционни практики, които се случват в България, включително и изборните измами. Мафията са се сраснали до най-високо ниво и са подали ръка на всеки един, който търси по един или друг начин спасение, заради това, че нашите служби в България, нашата прокуратура, нашата полиция по никакъв начин не откликва с цел да защити обикновения човек. Изпращате такива сигнали, с вас сме, нека да го предоставим като материал, че да стигне и до Европрокуратурата при необходимост, ако не се вземат мерки и ти и твоето семейство съответно не бъдете оставени на мира, или съответно ако реши прокуратурата по някакъв начин да те накаже за това, че първоначално не си казал истината, когато са ти казали крий информацията и не дей казвай, заради някакви обещания, които те са направили. Така че първо благодарим, че си честен, че излизаш, казваш, поемаш отговорност за това, което си направил, но същевременно искаш и това нещо да спре спрямо тебе като репресия. Да. Нека да се свърши работа от гледна точка на самата прокуратура. Ние добавихме над 50-60 бюлетини, за да манипулираме изборите. След като пуснах първото си видео, заплахи имаше от Светла Янчева, чрез сестра ми, че ще ме убият, че ще ме запалят, че и полицията няма да ме отърве. Казаха ми, ти къде тръгваш срещу Пеевски. Надявам се, че ако има прокуратура работеща в тази държава, ние трябва да си понесем отговорността.